И какво става, хора? Ние сме в един друг сървър, в който в момента тече евент. А, и да, аз тук вече съм ранг ютубър с помощта на добрия хостър. Тоест, тук титлите са съвсем различни. Той е император. И виждате как в момента тече един от евентите. Да, ето го. Взете снимам. Опа. Еде. Да. И добре, сега ще отидем на спаун да ви го покажа. След това аз тук имам мой построен варп и сега строим друг варп за XP, ако още не са го построили, защото не съм влизал много отдавна. Да, това е... Опа, зареди, да. Някакъв бък. Представям ви спауна на този сървър. Да, казват ви хай. И така. Това е спауна. Без него не можете да излезете така. Както си мислите, че просто ще излезете и ще почнете да оцелявате. Така, да видим, да започваме сега. Излиза се чрез варпове. Пишете варп. Да, виждате доста варпове. Warp Drop Party, там са евентите. Него няма да го показвам. Ще покажем Warp екип задължително, ще го покажем. Да, ето го. Warp екип. Ого, всичко се наредило вече. Такъв съм аз. Да, ето аз съм ютубър. Да, сложили са нови ранкове, значи има двама императори. Единият е Хайгли, другия е Харзия. Вайс император, така се чете. Има Онър, админа. Има си главен админ и админ. Да, другото е Салватеор, този дет снимаме с него. Той е строител в този сървър. Стража е Ники Блек. И другия стражата, който и той може да стане ютубър, но не знам как. Не знам как ще го делим този ютубър. Не знам. И ето ни нас, ютубъри. Туп, да махнете от тук. Така, и това беше Warp екип. Да, IP-то ще го има в описанието. Но то доста често се сменя. Така че не съм сигурен дали ще остане за постоянно. Така. Сега, това е Warp Enchant. Да, доста е добре. Да, и щом влезете в всеки Warp ви изписва името и добре дошъл на Warp, на който сте. Да, следващото е Warp. Следващия Warp е Warp End. Да, тук сигурно ще правим още варпове, ако ни позволят, с Салватеор, защото той е на гъма 1 и аз. Да, и тук скачате, мисля, че тук се бият. Да, тук можете да се биете. Не знам, ние в момента ще ви покажа аз кои ларпове аз съм строил. Ако влезете, ще ме видите вътре. Това е 100%, защото аз доста играя тук. Ако не съм в други сървъри, но не снимам само се играя на минигеймс с мои приятели. Warp Event, да, ето го. Това е нещо като Drop Party-то. Event. Провежда се всеки ден от 8 или от 9 беше. Да, от 8 е. Или събота или неделя, или на Warp. Или събота и неделя, или всеки ден беше, не спомня точно сега.
Сега ще опитам за малко. Така, Warp. Следващият Warp. Warp е Warp Fish, който съм го строял аз и ми е помагал един от императорите. Да, виждате Warp Fish. Да, значи това тук е построено от мен, тази кула е построена от мен и изобщо докчето е построено от мен и аз дадах идеята. И да. И така от тук може да тръгнете, виждате има лодки и може да ловите риба, но не... И да, това е. Не знам защо там има стъкло, ще го оставим така. Следващият Warp е Warp Food. И още няма... забравя да ви покажа нещо, ще ви покажа накрая. Да, ето го Warp Food. Мрешлен Warp Food. Така, има прасета, овце и крави. Се вижда. Следващият Warp е Warp Info. Ще го видите сами. Warp Grief. Опа, не го забравих. Warp Grief. Да, тук вече всичко са изгрифали. Да. И така, да, тук всичко е изгрифано. Тук ще бяхме на този евент, вие го видяхте. Това е нов Warp. Warp Grief, Info ще го видите как сами. Jail ще го видите. Jump, доколко се стига до Jump. Където аз съм Jump, че съм Jump човек. Ето да, от тук започва Warp Jump. Мините май тук. Да. Сте на Warp Jump. И щом стигнете горе. Ето вътре. Ще ви дадете наградата. Следващото е Warp. Следващият Warp е Warp кандидатури. Там да се кандидатирате. Ще го видите също сами. Warp Nether. Следващия. Да. Аз две съм написал. И пак с две. Сега ще питаме какво искат. Да, ето го. Така. И това е Warp Nether. Само да дам канала и ще ви покажа следващия Warp. Извинявайте за бавенето на клипа толкова много. Следващият Warp е Warp Nether PvP Event. Ще го видите, PvP клетка ще го видите, Rose ще го видите, Snake трябва да ви го покажа. Добър е. Има Warp Sprint. Той май не може да се влее без евент. Да, това е Warp Snake. Той също има наградка. Ето кой ще мините. Не съм го виждал. Да, това е. Следващото е Warp Sprint. Да, не мисля да ходим. Да, и ето го това. Warp Survival. Warp Survival. Излизате и почвате да оцелявате оттам. Както казахме е забранено. От спауна не може да излезете. Не може да чупите. Той това е нещо като малкия спаун на Warp Survival. Да, който има много ясно. Да, сега. Следващият Warp е Warp Trade. Да. Там обменяте с приятели айтеми. Да. Ето тук се заключва.
Не знам защо флайнахме. Тук си заключвате, обменяте с приятели, без никой да ви притеснява. И там ако има някой, чакайте да видим дали така ще затвори, би трябвало. Там ако има някой, не стана. Ще му се затвори и на него и така обменяте чрез Warp Trade. И да, главно това беше от този сервер. Както виждате, доста як. Ако ви е харесал, описанието му сегашното му описание ще бъде долу. Да. И това мисля да е епизода за днес. Да, трябва да ви покажа и кит. Kit Tools. Не знам дали са го пуснали още. Да. И да. И това е главно този сервер. Няма вече много свободни ранкове. Преди имаше много, в изобилие бяха. Да, и това ще бъде сигурно. Това сигурно е Джайла. Няма се очудя. И да, и това ще отклипа, приятели. Само... Благодаря за тези 7 абоната. На тези, които се абонираха. За 30 и няколко гледания, не съм сигурен 30 колко с точност. Но благодаря наистина много за тази подкрепа, която правите още от началото. И абонирайте се, ако ви е харесало. Дайте положителен вод. Аз бях Джампера. Днес отново правихме ревю на сервера, в който ще оцеляваме. Ще строим ларпове. И какъв инчант има това, да. Ето виждате го. Това сигурно ще отдадат на евент. И да, това беше от мен и айде, чао!